Жоро Игнатов съм от съдебен спор. С нас се свърза Здравко Здравков, който е първи братовчете на вашия съпруг. Защото постоянно идват. Те дойдоха тук така да търсят съпругът ми да го бият. Преди това нека да кажа претенциите, които господин Здравков има спрямо вас. Той твърди, че сте се снабдили с фалшиво медицинско, което сте използвали във връзка с заведено от вас дело за побой. Излагали сте, че Здравко Здравков и двамата му сина са ви били. Това случило ли се? Значи не мога да се здобия с фалшиво медицинско. Второто, което е, те дойдоха и в домът ми и ме нападнаха. Кога се случи това? Миналата година. Имаше ли свидетели на нападението? Ноември месец беше. Имаше свидетели, имаше които ми помогнаха, хора, които тук така в този двор се случи. Значи те сформират цяла група от 5 човека, двамата му сина на този човек. Кои дойдоха? Здравко Здравков, двамата му сина и другите двамата и двама други мъже. Какво искаха от вас? Търсеха мъжът ми да го бият. Така. Той беше ли вкъщи? Не, нямаше. Той беше при баща си. И когато не го откриха него, биха вас. Точно. По какъв начин нанасиха удари? С ръце, с предмети? С предмети. С предмети. Да. Така. В резултат на побоя, какви увреждания получихте? Така пред двора. В резултат на побоя, какви увреждания получихте? Ами, получих увреждания, тук е така. Той е описан в медицинското. Вие как се почувствахте? Зле се почувствах, след това посещавах психиатър. Впоследствие не можех да си гледам детето. Значи... Господин Здравков, бихте ли Наташа? Наташа, викнахме. Защо не се оплача същата вечер, като доха полицаят, че е бита? От нас. От нас. Един метър полицаят от тях. Вие сте сина на Здравко. Живее тук. Един от сочените за биячи. За биячите, да. Значи, полицията е питаха. Полицията е питаха. Бита ли си? Има ли нещо? Няма нищо. И в съда излязохме. Тя беше свидетелка на свекърва си и там ни каза, че е бита. Наташа, кога подадохте сигнал в полицията, че сте бита? Търси майка ти, бе. Значи, вечерта подадохме сигнал. Известни сме. А защо вечерта, а не когато се случи побоя? Не беше ли най-логично веднага да се обадите на 112, да потърсите помощ? Те се обадиха. Свекърва ми се обади на 112. Дойдоха полицията, обаче мен ме страх беше, бивша да ми свекърва, мен ме беше страх да кажа... Моля ти са, аз като говоря, ти не дей да взимаш отношение. Поред това да ви кажа, той, Мичучо, те. Според вас, 50 годишна да накара на брат си да бутна туалетната, ще ви закарам, че да му бутне туалетната 50 години, като ме ми е на тоналяк. Искам ли да ви закарам, приятели, да видите? Брат ли, чучули? Чай, какъв закон? Ти имаш ли на тоналяк? Чакай! Искам да ви кажа нещо. Аз не знам вашето име, за което се извинявам. Знам само псевдониме, начина по който ви наричат Акито. Нещото, което казва Здравко Здравко, че се занимавате с контрабанда. Аз контрабанда? Да. Добре. Контрабанда, я го пъте за 24 часа, два пъти за лихварство, че би хората... Чакай малко като говори, дете, защо говори? Кой се занимава с лихварство? Значи, аз ще ви кажа едно, нов човек. Здравко, вашия братовчет. Ивелин се занимава с лихварство, аз ама само да попитате. За 24 часа... Синът на Здравко се занимава с лихварство. Да, задържа 24 часа, два пъти. Всичко е лад, той е задържан за 6 месеца за лихварство. Взена хората къща, имат документи, сега до съда. Аз нямам къща, имам една къща. Аз имам една... Имам една къща. Имам вила, е къщата ми тук. На Райко апартамента. То не издето в Райко. Взима имоти на хората. По какъв начин? Аз ще ви кажа едно, бе. Един човек тук апартамента му, дадам с ликви пари, му го взе. Ако не вярвате, върху ви сайте Райко. Еме, аз ще викам ме да покакам, добре, бе. Викай, което иска според вас. 5 години, 6 години са... Чакай, 6 години са върна от Белгия. Питайте го, кой къде е работа, все от къде са тези пари. Ами той ще казва... Ще попитам ми двама ви. Имате ли професия? Работите ли нещо? Аз работиш. Какво е магазин, бе, кой говориш ти? Аз работ В момента има пробация с фалшива книжка. Значи няма името ли може да си пише с фалшива книжка? Ще попитам нещо друго. Сега в момента ще звикам човека, вика е Райко. Моля ви, нека да си изслушваме. Говорите един връз друг, дори крещите. Не, не, ще вземем човека, на който му взе апартамента за лихви.
Тай. Апартамента за една човек. Добре, чакай да обясня, защо ви къща си прав, тъй си много прав. Ма ти да обясня, има ти пред къщата си ми, ма трябва да говоря. Ами аз има прав, така прешкан съм пред твой двор, бари, пред твой двор. Дей са те, заради хвалата си, аз извика ми човека, който му взема 3 години пенсията и го заплаче, става да мине върху него, става да го би. Е, сега ще извика ми човека. А тъй. Тези престъпления доказани ли са? Не са. Кои? Как се доказва? Жалби има, че се жалби има срещу него, че се гласа в полицията. Нямате полицията да как няма? Как няма? Сформирана групичка са, значи той и в съда вече се знае. Тази група според вас от колко време действа? Значи... Когато му чупиха и пръстите, ръцете ще ви обясни, че сме време, за това са време. Само на територията на Севлиево ли? На територията на Севлиево знам. За други места не знам. Господин, искам да ви кажа и снимки имаме. Дето как е с брадата баща ми. Его. От кого? От брат му Андрей. Его, сега снимките. Добре, но той не може да носи отговорност за действията на брат си. И това са снипите, дете ми цепиха главите. Его. Иначе... Ето помши, тук не са, не ли ни хварят? Ти той не ли ни хварят? Всеки да знае. Колко къщи? 6 години в Белгия живееш. Аз кои къщи имам? Ти колко къщи? Колко къщи ли имаш? Чакай, 6 години. Кажете се, във вашите представи колко къщи има? В неговите представи имам... Не в неговите, във вашите представи. Според вас той колко има? 12-13 къщи незаконни и ги прехвърля на другите, на имената ни, на тяхното име. На жена си, на племенника си, на други приятели. Добре. Аз не съм мъжна. Веднага ви питам, колко недвижими имота притежавате? Нямаме нито една. В момента тъй. Но Здравко Здравков казва, че във вашата къща са намерили контрабандни стоки. Какво да, конкретно? Цигари. Цигари. Има баща му на къща чакай, цигари. Те знае друго. Чуйте. Подборни работи имаш и наркотик, мисля, че беше. Наркотици? Да, чово съде, господин, виж как говорят. Имаш и цигари. Бъдето на 112 пак, бе. Споменахте ми за 160 карти за банкомат. Да, имат в полицията в Габрово. Това е огромно количество. Да, значи на... На вашето обяснение, как тези карти за банкомат са се озовали в него? Аз ако какво лъжа... прави с тези карти? Взема на хората, дава 1000 лева, взема 2000 лева. Той беше... Дай да не го бърка с фастината или чакай, с тебе. Картите, по които им се превеждат помощите. Не парите от банката, дето работят. Кой ги получава с карти, отива на банкомат и ги стегля. Ама искам нещо друго. Намериха. Ето и искам такова да се убира. Карти намирани ли са у вас? Значи, две карти са мимо. Чакай, брат, ти да кажа ви не давайте. Две карти са мимо. Ти откъде знаеш, че са в полицията в Габрово? Ти откъде знаеш, че те са в полицията в Габрово? Да има толкова с карти. Защо няма да викам? Да яме напускай тук, тъй пред вратата са ми, бе. Напускай! Явно, че има голяма нетърпимост между двама първи братовчеди. Да. Кога и защо си влушихте отношенията? Защото мисля, че сме доминали за лихварство ние. Какво лихварство? Ти дойде тук да ме търси да ме бити, бе. Ама за какво дойдохме да търсим? Обяснението на Здравко Здравков и неговия син е, че вие сте ги заплашили с убийство, защото във вашите представи... Убийство, да? Нека да довърша. Защото във вашите представи вие сте се оплакали за това, че той ви е натопил, че се занимавате с лихварство. Не е вярно. Чакай, ще ви обясня за какво става въпрос. След като бях задържан 24 часа, прибрах се. Баща ми беше с инсулт. Заминах при баща ми с 500 метра. Те са събрали баща и син, още двама брата и брат по 5 души, търсахме да му бият с колове. Мема няма, нападни са тук, млад, не малко е! Е, господин, аз как да говорите? Не, слушам ви. Те, той е дошъл тук, са нападнали жена ми, защото мема нямал. Не, защо иска да ви бият? Да. За кой иска да му бият? Да. Питайте ги тях, защо мема питайте? Не разбрахте ли? Без аз ви казах, питайте ги тях без причина, аз ако съм тук да знам. Ела, господин Игнатов, ела да снимаш. Аз снимай срам. Ела, да поведай. А, вие на всичкото отгоре живеете къща до къща? Да, къща до къща сме. Що, кой мисли? Заповядай. За 6 месеца моля си ги зъби. Ела, ела, заповядай. Заповядай ми, ще къде живе. От тайния страх избягахме от къщата си. Ела, виж къде живе. Гледаме сега кой къде живее, за да разберем дали имате стандарт по-висок, отколкото може да си позволите. Аз не искам стандарт. Искам да се обясни, че не съм е бил жената, изкарва епикризи. Фалшиви, нито не може да докажат, полицията става от нашата страна свидетели, че не е отделена. Нека само да стане ясно за зрителите. Това е къщата, в която ви живеете. Да. Тази е на братовчеда на вашия баща. Може ли да мал? България живее 6 години, 6 месеца има работа на ръка. Стой, степи на баща ми, когато сега го съдим. Ево, ето се... Здравейте. Народът сега трябва адвоката и влиза, трябва адвоката. Да, всъщност, да, ето е на поедене. Може ли да ме ориентирате в този спор между двама братовчеди? От кого сте пострадал вие?
от него. Не, вика, че пострадат, не може да докаже това си доказателство. Как ти може да го докажеш? При какви обстоятелства ви чупи пръста? Всичко си имам, всичко си имам, всичко си имам. Моля ви, обяснете, при какви обстоятелства ви чупи пръста? Ето сега как са сипени главите ни с брат ми. Бях музил преди години, преди 4 години. Лъжи, всичко е лъжа. Да стане ясно, моля ви се мълчете. 1000 лева бях взел от него. На заем. Да говори, да. На заем. Аз ще го питам кога съм бил. Моля ви да замълчите. Ще сбяга с братата ми, където му взема апартамента. Викайте. Вижте, аз нямам 4 уши и 2 ушки. Разбирам ви, обаче в момента водим разговор. Извинете, че ви прекъснах. Взел от него апартамент. Слушам ви. Човека е лихвар. Нуждаех се от пари. Така. Знам, че е лихвар. Искате от него пари на заем? Да. Той ви дава 1000 лева. Каква ви беше оговорката? Колко пари да върнете? Трябва да му връщам 1300. 300 лева е лихвата. За колко време трябваше да се издължи? Имаш жалбомчето от тебе. Така е лихвата. И явно това не се случи. И какво последвахте? Както си мислих и всеки месец му давах пари с лихви с години. Върнал ми 14 лева. За 1000 лева колко върнахте? Минимум и до сега за тези години, които съм сметнал, над 14 000. Браво, и още браво, и накрая дойде период от време се издължавахте. Дойде вкъщи, за да ме наби, да ме напаши за парите. И ми счупиха пръса с баща. Аз дали съм бил в България 2014 година? Я го питайте, че този го е чупен. Чакай, имаш чупен пръс, тей ли? Момент, чупена пръс имаш. Тей, слага ли си медицинско? Ходиш ли на лечение? Ти като му дадам с желязо, чакай. Аз ходя 45 дена. Няма да се води някаква окопна война, но след това потърсихте ли си правата? Търсих ми си ги. Подадох ли сигнал в полиция, прокуратура? Има ли дело? Има, аз подавам делото. Сега не идваме за тях. Само че ме става да подам делото, той пострадал я съм аз, той подава делото. Значи аз не съм пострадал, господин Игнатов, може да видите снимките. Ето това е. Съм бил в болница. Някакви обезобразени физиономии. Да. Бити, кървясали. Да, я вижте сега баща ми пък какво беше от тях. Его. Вижте баща ми. От тях, оп, чакай, его баща ми. Моля се, искам. Баща ми беше по-зле от мене даже. Его баща ми. Виж, нямам зъбити. Виж какъв със сцепена глава от свикара му Андрей Ангелов Илиев. Его и другия го нападнаха. Той е лихварът, къде е забъртя на хората за апартамента за 2000 лева. Значи може собственика. Визирате, че е лихварът. Его момчето, къде е момчето? Ама аз не съм взел от него къщата. Аз не съм взел апартамент, но него от Мечо го взе. Взема колата, момчето почина преди 2 месеца. Заради него да ви е момчето, ви може да си в България. Сега ще ви покажа къщите. Много сериозни обвинения. Сега ще ви покажа къщите. Според вас, тук в тази махала, колко са лихварите? Ето лихвара! Той е лихвара! И брат му! Сега ще ви закарам всичките къщите! Надолу тези къщата! Как върват лихвите? Може ли да ме ориентирате? Как върват лихвите? Колко процента е лихвара? Его лихвара! Той знае виж как знае! Как ходи за Бука, къде беше дарабчика, къде имаш? Три деца и жената и пет! Къде е Бългия? Бългия до ден имаш и едно стика, аз съм теглия кредит, аз съм работа във Видима! Ти си лега! От ясна! На вас колко процента ви беше лихвара? 30. На 1000 лева. Ти са 300 лева на месец. Но той ти мисля, колко пари месечно вие живеете? С 1000 лева. С 1000 лева. От моите. И съпругата ми работи. Те са ми пари пари. Той е лихвар Илия. Той ми чуча е хубавеца. Вие сте и роднини. Да, пари портачел, той ми чичо на мене. На Зенало. Его. Чичо, защо ми чупи главата? Кой ти чупи главата? Добре, да ти казвам, кой биш, аз съм тебе. Колко ще имате с сцепена глава? Той сцепи главата, его! Той сцепи главите, его! Его, главата ми сцепена от него за 6. Его, Андрей, бе, то са Андрей. Колко са жертвите на техните престъпления по думите ми? 86. 6 човека има в момента следствие става леко лихваря. Огромна, да. Върху лихваря. Добро са води. Тихо, намалете децибелите. Намалете децибелите и ви моля на български. Продължете да се карате на български. Този? Друго ми кажете. Сте роднини, да, на всичкото отгоре съседи, взаимно се обвинявате в лихварство. Кой беше момента, в който започнахте да се биете и да се топите взаимно? Карани законно хора за Белгия, за Германия, пътува. С трафик на хора се занимавате. Да, за какво се занимава? С трафик на хора. Ще го съдя. Откъде до къде извозва хора? Белгия, Германия,
за чужбина и изкарва хора. Казал, пред това ще го съдя. Нелегално и... Ще го съдя за... Катърниш ли Сулмания? Ще го съдя за катърниш. Да, той катърни всека седмица събота пътува. Отебеш парите, маймун. Вижте, едно разбрах, че прокуратурата трябва много сериозно да се занимава с вас. Може да е една от минута. Тей! Сега, чакай млъкто малко! Същата взимаха от мене от Кюрмянско с пари го тако. Аз съм купил кака слипас, питайте се. А, питайте. Има ли сте къща? А, да. И така. Продаде ми къщата с пари с мъжа си, да. А не как той му обвиняваше с лихварство преди малко, нали чухте? Слушам много сериозни обвинения за лихварство. Да, вярно е, за лихварството е вярно. Кой ти от мене? Какво се случи с вас? От него ли взели от мен? Ами, моя мъж и синът по-напред. Има ли да му дават пари? Ама на него или на мене? Кажи честно! Кого са взели пари? На него? Кого са взели пари? Аз нямам нищо общо. Еми не помня по-точно. Не, не, от кого взели ти пари? А от него... Ама за какво сте взели от мен? Взели ли къщата, подаде ли? Моя мъж. Ама за какво сте взели от мен? Вашият съпруг и вашия син как е трябвало да се издължат? Да. Лихва трябвало ли да върнат? Да, да. Госпожа, вие сте свекърва на Наташа. Да, да. Разполагам с информация, че също сте осъдили Здравко Здравков. Да. Дойдоха сина ми, нямаше да го бият. Бивша свекърва. И биха стаята 5 човека. Здравко, по какъв начин ви обиди? Обиди ма, каза много съм яла. Обиди ма. Аз нищо не съм му каза, а той му обиди много съм яла. И биха и стаята. Ама с телевизор ли ще има платиче, бе? Това момче за 5 години взе парите. Кой ти взе парите? Ама кажи, даде ли ти зинала? Даде ли ти парите? Даде ли ти парите? Даде ли ти парите? Момент, его. Я кажи, кога парите подаде коня? Да го стресирате, момчето. Плашите го. Плашат го, те го сега го подаде коня. Аз ще ви попитам нещо. Кой тук дава пари с лихва? А, кажи честното. Не знам. Не знае. Ама кажи, е най-здравословно да отговорите, не знам. 600 лева, кого взе?